Кой клас трябва да има завършено всяко едно лице, за да притежава шофьорска книжка? Това е един изключително често задаван въпрос към мен и бих искал с настоящото видео да отговоря и да изясня с максимална точност класа, който трябва да има всяко едно лице. Много хора продължават да мислят и към момента, че е необходимо да имат завършен 8 клас, за да могат да запишат шофьорски курс. Това обаче не е така. На 26 септември 2017 година или преди повече от 8 години е изменен Закона за движение по пътища в частта, в която се регламентират тези изисквания. От тогава и към момента минималният клас, който трябва да има всяко едно лице, е 10 клас. Вследствие на този въпрос възниква и следващия въпрос, който задават хората. Защо е необходимо в България да имаме завършен 10 клас, за да имаме шофьорска книжка? Тъй като има държави, в които няма такова изискване. Водещите мотиви в това изменение на Закона за движение по пътищата са повишаване превенцията на безопасността за движение по пътищата, както и повишаване на превантивността на нормативната уредба. Практиката сочи, че лица, които имат завършен 8 клас или са завършили специални училища с специални програми, не винаги имат образователното съдържание, което изисква законодателят в България.